карате, ние пък ще събудим нашите зрители с една много хубава песен, която песен ще ни изпълни Мира. Тя е от детска вокална група Слънце. Здравей, Мира, честита нова година! Благодаря на вас. Страхотни плитки имаш. Как ги направи? Направиха ми ги. Така ли? Много са хубави. Сега, ти си много известна певица в твоите среди, нали? Може би. Успешна ли беше годината за теб? Да. Какво значи да? Къде ходи, какво прави, какви награди спечели? Първо място, второ място, гран-при. Леле, ти ме комплексира. Коя песен ще ни спееш? Коледа през цялата година. Аз мислех, че ще е нещо за Пипи, защото тези плитки много приличат на Пипи дългото чорапче. Да. Коледа през цялата година, защото цялата година очакваш да има подаръци. Така ли? Или това е някаква символична песен така? Може би да. Добре, успех! В късен час беше странно как това се случи. Зимата далече бе от нас. Може би сгрешила е адреса. Рече си добрия старец пак. Или пък забравено в експреса. Писъмцето търсело е сняг. Бързо си постави очилата и зачете с тръпнещо сърце. Но писмото детско го забрави, неподготвен мъничко поне. Дядо Коледа, ти май ни позабрави, пращам ти с тъга ужасна власт. Много хора тука страдат в неволи, искам да направиш чудо днес. Дядо Коледа се разтревожи, как се правят вечни чудеса. Но Елено Трудов му предложи да изпрати песен на света. И написа като мина песен с Снежанка, нежна и добра. Коледа в цялата година, нека да се ражда с песента. Нека песента да броди по земята, да докосва нашите сърца. Нека да се ражда Коледа в душата и да носи радост по света. Нека песента да броди по земята, да докосва нашите сърца. Нека да се ражда Коледа в душата и да носи радост по света. Благодаря.